What up? Здравейте, приятели! Аз съм Балан и започва предаването Your Voice. Днес имаме специален гост, не кой да е, а всеизвестната Михайла Маринова. Тук е, за да ни представи новата си песен съвместно с Любо Киров. Здравей! Много ми е драго да се видиме, приятелко много моя. Много ми е драго и на мен. Супер готино ми е. Преди да почнем, ми каза, че е супер странно, че трябва да я интервюирам, защото ние се познаваме от супер много време. Да, така е факт. И това ми е първото интервю с него. Ти като водещ и аз. Да, да. Сега ще видим какво ще се получи. Готова ли си? Готова съм. Добре. Мачнали сме се като гледам. Ма ние сме се разбрали предварително. Точно сега, така, да. Няма какво да се правиме на... Да. А къде е Любо Киров? Ами няма, той спи още. Добре. Аз съм по-рано будната и обикалям така без него. Добре. Шегата на страна. Не съм ли ти достатъчна? Шегата на страна. Повярвай ми, достатъчна съм и от това интервю ще го гледа със сигурност, Сашко. Ще го гледа със сигурност и Надежда. Добре, както ви е, продължаваме по същество. Тук сме наистина за една страхотна песен, която изкарахте с Любо Киров. Да. Искам подробности за клип, музика, аранжимент, всичко. Ами да, всъщност наистина парчето е много специално за мен, защото е едно от любимите ми на Любо. И се роди много естествено идеята да направим тази колаборация. Той ме започна да ме кани преди време на негов концерт, на който да изпълним тази песен. Аз приех, стана супер импровизирано, обаче искам да ти кажа, че ти като човек, който знае какво е на сцената, понякога толкова някак си се, как да кажа, съчетават правилно нещата, че енергията, която се завихря на сцената е неописуема. И наистина усещането, когато изпълнявах тази песен с Любо, беше абсолютно такава. Позитивна енергия, публиката толкова много се изкефи. И продължихме това да го правим доста често. Той на всеки, почти всеки един негов концерт, който се случваше тук в София, си ме канеше, за да изпълняваме не коя песен, ами тази песен точно. Конкретно тази. Да. И в един момент вече, когато започна подготовката за моя дебютен албум, в Метка, който ще се случи на 26 март. Балан, поканен си. Благодаря, с удоволствие ще дойда. Ти си на VIP сепарето. Да. Добре. И когато започна подготовката за албума, решихме, че всъщност това ще е един страхотен, едно страхотно попълнение в него. Любо подаде веднага ръка, аз много му благодаря, страхотен човек. И така, нов аранжимент на песента, създаден от Ангел Дилгеров, един от нашите супер добри музиканти, с които ще деля сцената на 26 март. Наистина ще е много специален ден за мен. И така, това е около мога. Е много естествена случката. Много пъти съм казвала, че Любо ми е любим изпълнител, но не само заради гласа. Любим ми е заради начина му на мислене, интелекта, който носи и това, че успя през годините да се съхрани, да съхрани себе си. Той е просто себе си, да, супер непринуден, да, да, и в музиката си, и в поведението си. Всичко това го прави наистина един, как да кажа, уникален артист. Ето това за мен е уникален артист. И професионалист, и като човек, да, в живота. Добре, предлагам ти хората да видят клипа, след което ще те питам и въпроси относно него. Ето ли отново в студиото на Your Voice с нашата специална гостинка Михайла Маринова. Говорим се за новата песен. Видяхте и клипа към него, към нея. Така че малко въпрос относно клипа. Направим впечатление, че е много-много обран от към ефекти, от абсолютно. Към абсолютно всичко крайно изчистен, но това предполагам има тясна връзка и с самата песен. Абсолютно тясна връзка, не само с самата песен, а и с самите нас като хора, с Любо, чистите ни души и въобще концепцията тук беше да сме аз, и аз, Любо и музиката. В смисъл супер, както каза ти, изчистено, семпло, стилно, каквато смятам, че е и самата песен. Идеята беше на Джейсън Брат Льюис, който засне видеото. Не напразно гонихме тази концепция, защото и ние двамата с Любо като хора сме точно именно такива. Понякога, знаеш ли, в изкуството не е нужно да натрупваш и да слагаш много ефекти, защото... Да предобряме манчите. Малко понякога предобряме, да. Изкуството само по себе си е достатъчно ефектно, каквото и да е то. А пък и по този начин, колкото по-семпъл е клипа, както в случая, по този неща, начин да. се
акцентира върху самата песен. Абсолютно. Добре, а относно, тъй като ти спомена за новия албум, който предстои, ще има ли песен преди да излезе албума още една, или това не може да се каже, или няма да има, може ли да, не знам? Ами, всичко малко е... Пак има време до има... март месец, но всъщност си няма толкова много. Да, минава много бързо, но пък има, както казваш, така че със сигурност изненадите те първо предстоят, това ще кажа добре, само. Добре, добре. И още един въпрос относно въпросната песен, която пуснахте с Любо Киров. Тя излезе реално на 14 февруари. Има ли някаква връзка с този празник Свети Валентин? Нали, някой празнува Свети Валентин, други празнува Трифон Зарезан, но в случая за Свети Валентин. Ами, може да се каже, че има, защото посланието на текста е наистина много отговаря на самия празник и не напразно искахме да го пуснем в този ден, за да може всеки един човек да подари тази песен на любимата си половинка. Това направих аз, надявам се всички останали да са го направили. Посланието мога, общо взето, важи както за любовта, така, да сме по-уверени ни към други, да изразяваме чувствата си по-смело, така и въобще в живота, в житейски план, въобще във всичко, което искаме да постигнем, трябва да сме убедени, че ще се справим и че ще можем да сме нахъсани. Разбира се. И така или иначе целият месец е месеца на любовта, както обобщават хората, така че следващата песен е поздрав за всички влюбени и отново се връщаме в студиото след малко. Ето ни отново в студиото, приятели на Your Voice. Тук сме с прекрасната Михаела Маринова. Боже господи, колко съм добър. Направо ми върви мисълта като река. Нил си тече. Добре. Следващата рубрика, приятелко моя, се казва Your Voice Kids. Сега ще ми разказваш каква си била като дете, защото сега си, нали, толкова възрастна. Ох, нищо много. Но най-важното от това, което ще ми кажеш като дете, е не толкова каква си била, дали си била буйна или добричка, а къде се е зародила тази страст към музиката. Това ми е много важно. Ами, страстта към музиката като цяло доста отдавна се зароди, преди тинейджерската ми възраст, но в тези ми години между 12 и 16 годишна възраст, нали, това се счита пубертета и на осъзнаване, да. Колкото и странно да ти прозвучи, всяка събота и неделя хващах влака и ходех до Горна Оряховица. Така преминаваше от София до Горна Оряховица. Леля. За да имам урок при тогавашната ми вокална педагожка. Ама извинявай, че те прекъсвам, аз понеже съм учил в Горна Оряховица и там знам, че имат много силна школа, силна вокална школа пение. Е в тази. Деси Златева. Тя ми беше съученичка от моя клас. Делина Колева е всъщност вокалната педагожка. Да. Имаше Йоланда. Тогава състав Милана. Познаваш, дори не? Иван Иванов, да, който има парче Ивански. Да, да, да. Абсолютно. Аз съм, да, точно с всичките тези хора правихме музика. Богомил Бонев е на време, ако се сещаш. Така, да. Ходехме, пеехме заедно. Въобще така ми минаха тинейджерските години. София, Горна Оряховица, Велико Търново. Какво да ти кажа? Тази жена, Делина, постави основата на самия мой глас и всъщност наистина ми даде посоката и ми отвори очите да знам коя всъщност съм аз и каква искам да бъда в музиката като звучене. Така че благодарности огромни и това беше моето тинейджерство, много скучно, човек. Учех тогава матури, седми клас, кандидатстване, пътувах, както ти казах, имахме някакви концерти, участия, ама от този тип читалищни, да, нали сещаш? Да, да, нормално. Да, но те ми, точно така, те ми дадоха толкова пък тласък и уверенност на сцената, конкурси, ходила съм по такива международни конкурси. Вълнувала съм се, какво ще спечела, какво няма да спечела и сега като се връщам назад и си казвам, Боже, за какви неща съм се вълнувала, нали? Ема тогава си била на такъв етап от живота си, да, което е нормално. Да. Освен на тези уроци, които каза, реално тогава ли започваш да се занимаваш по-професионално, да, с пеенето? Преди това, като по-малка, вероятно пак е имала тази страст, но не толкова на професионално ниво, защото... Да, точно така, не толкова на професионално ниво. Ходех в вокални школи тогава, такива групи, смехорани, бомбон, този, да, тип. Да. И вече на тази възраст, на която ти казах, започнах с индивидуалните уроци. Ходех и в школата на Мими Иванова и Развигор Попов по пиано и синтезатор. Всъщност те ми дадоха контакта към Аделина и Горна Оряховица. И така се завъртя един кръг от хора, които обаче точно в правилното време ми дадоха най-правилните неща, от които имах нужда.
И вече явяването ми в формат, първия, в който се явих, отключи вратичката към другото стъпало, ако да, мога така да го нарека. Това беше трамплина в твоята кариера. Трамплина вече, да. И така, и вече 5 години сме с Virginia Records. Да, и вече, в който реалити формат да отидеш го печелиш, аз не знам. Просто колко, 3 ли спечели, да не ги избоя? Стигаме, защо всички си мислят, че са 3? Да, само 2 са? Не знам, аз си мисля за още един, но както и да няма да го влизам в полемики и подробности. И не знам. Пускаме още приятна музика, приятели, след което се връщаме отново в студиото. Ето ни отново в студиото на Your Voice. Продължаваме поред на номерата с нашите прекрасни рубрики, мила моя. Като следващата се нарича Your Voice Quiz, така познатата на теб. Да, абсолютно така познавам. Надявам се да си помислила кои две ще изправиш в битка. Добре, аз се колебая, а ти ще ми дооформиш куиза. Лесна работа. Единият ми вариант е, значи твърдо е Майли Сайрас вътре. Мхм, добре. Майли Сайрас и Били Сайрас, Били Рей Сайрас, баща е. Да. А другото е, сега сетих, Майли Сайрас и Кристина Агилера. Майли Сайрас и Кристина Агилера. Това, между другото, знаеш ли, че не е пускан такъв квиз. А аз наскоро четах за Кристина Агилера, че е пуснала видео с новата си песен с... Great Big World. Да. Добре, това е тематично. Тематично е, да. Може пък и Деми Ловато и Кристина Агилера. Те имаха песен заедно, така, Fall in Line, миналата година. Добре, значи така да го направим. Да, айде така да го направим. Добре, пускаме в нашия квиз, последно остава Деми Ловато с Кристина Агилера. Отивайте на страницата на телевизия The Voice и гласувайте и подкрепете своят фаворит. Вие сте на ход. Аз знам моя кой. Не ли да казваш? Няма да казвам. Добре. Много смях и полемики, Боже Господи, каква прекрасна атмосфера в нашето студио. Продължаваме с нашите рубрики. Това не е рубрика, това са просто въпроси, така че приготви се за тях. Добре. Готова ли си? Чакай. Казахме, че е месеца на любовта, ще се говори малко за любов, ще се говори малко за личният ти любовен живот, че го не се. Кажи ми, понеже аз познавам твоят невероятен приятел Александър от вече доста време, как се чувствате в този месец на любовта? Ще има ли, как да кажа, продължение, да не е само през месец февруари, защото е малко така лошо прието само през този месец на любовта да се правят жестове? Или вие се карате през годината и не считате? Ми точно това ще я ти кажа, че за нас месец на любовта е всеки месец, не е точно февруари. Александър е такъв тип човек, който обича романтиката, обича да ме радва с малки жестове, които пък аз обожавам и ценя безкрайно много, защото смятам, че наистина са малко мъжете, които сякаш в днешно време оценяват и правят тези малки жестове, наистина. Да. Затова и толкова много ценя Александър, наистина. Наистина уникален човек е, така като говоря за него и просто ми излиза неговия образ, а той е, той е една добра душа, разбираш ли? Знаеш колко е трудно да бъдеш добра душа, а той е най-уникалната добра душа, която може да съществува. Така че всеки ден сме така с крилцата на раменете и летим. Хубавото е при вас, че времето не кара вас двама ви да се приемате за даденост, дори напротив. Вие колко години вече станахте заедно? Повече от две, мисля, че или? 2 години, 4-5 месеца, нещо такова е. Знаеш ли са датата на годишнината ви, така да се каже? 15 ноември, мисля, любов, съжалявам, ако бъркам. Добре, продължаваме с колкото въпросите. На коя дата е роден? Мале, 19 април. О, добре, после ще проверим. После ще проверим, да, нали? Между другото, и да объркаш не е проблем, аз лично не помня дати, винаги съм ги бъркал. И 19 април, не, сигурно съм, че е на 19 април. Овен, най-коварният овен на света. Позорията. Да, Телец. Телец, добре, аз съм рак. Да, добре, спираме с тези лични въпроси. Пускаме още малко готина музика и се връщаме обратно в студиото. Ето ни отново в студиото на Your Voice. Връщаме се, за да ви кажем чао общо взето. Това беше прекрасното интервю с Михаела Маринова. Надявам се да ви е харесало. И като за финал, можеш да поздравиш хората, любим човек и с някоя песен, ако се сещаш, ако не, която представя. Мога да те накарам още да ме обичаш.
кажеш, хора, обичайте се, бъдете щастливи, защото това е нещо, което осмисля живота. Чао и до скоро!